Оцеляването са. Има да взимат тук по сумати пари. Значи първа инвестиционна банка и ПНВ Париба, заедно с Захариев, с неговите фирми, всичките долу, още вчера има жалба подадени. Значи ние с тези институции, с тези фирми, ние не можем да се вземем парите. Те могат да намотават тук с години. Значи това е всеки месец, те могат да си пускат жалби и да навъртат и ние, де факто, ние не можем да се вземем парите. Тези пари ние сме си ги изработили, тези пари са си наши. Ние искаме да седнем с тях, да дойдат тук, да се събереме абсолютно всичките и да кажат кога най-накрая ще хванат да се разберат и да кажат край. От тази дата почваме изплащането на заплатите на работниците. И да се разберат. Първа инвестиционна банка. Фирмите на Захариев. ПНВ Париба. Всъщност това така, че Захариев обжалва съдебните... Да, и ние не можем да се вземем парите. Това са неисканията. Няма абсолютно тук нито политически искания, нито... Това са си социални искания, които ние с правото си ги искаме. Между другото, хората, значи много хора се обединиха в едно. И казаха: Стефане, дай да се събереме всичките работници около Цинковия завод и да направим един протест, за тези неизплатени заплати. Хората го организираха това нещо. Просто трябваше някой да стане, т.е. някой да се наеми с тази организация, да се организираме във Фейсбук, да се организираме по медиите, и хората да се съберат тук и да кажем какво става с тези заплати. Защо се бавят? Кои са виновниците? А ние виновниците ги знаем. И сега една от исканията ще ни бъде, ако не си оттеглят жалбите, първа инвестиционна банка, Париба и фирмите на Захариев. Значи от утре отиваме пред офиса на първа инвестиционна банка. Аз просто ще призова хората, утре пак да събереме в еди колко си часа, когато кажат, и да отидем пред офиса на първа инвестиционна банка и да протестираме срещу тях. Защото в крайна сметка, вижте колко хора. Значи това са, свършват им социално, те разчитат единствено на тези пари, които имат да взимат от Росен Сирата. Ние разчитаме на тези пари, защото сме наистина на ръба на оцеляването. Седиме без пари. Има хора тук, които вече хора с сумати заеми, които не могат да си ги плащат. Не дай си Боже да влезе съдия изпълнител при тях. Ще им разплачат майката. Тоест съдия изпълнител ще им разплача майката, ако влезе вътре при тях. А когато те тази ден дължат на нас пари, защо не ги бавят? Да фанат да си ни пуснат парите и оттам нататък вече, каквото искат те да правят. Пари има достатъчно. В петък сме ходили с Росен Сираков, сме говорили. Каза човека: има пари, разпределени са. Добре, като има пари, защо се бави това всичко? Защо се бавят тези пари? Ние си искаме парите, нищо друго не искаме. Това са нещата, които искаме. Една част от вашите колеги и вие, предполагам, сте на борсата на труда. Започнаха ли някои работа? 30 човека в момента са почнали единствено само в корупция. А останалите? Останалите, абсолютно всички, аз ви казах, на повечето хора им изтичат социално. Оттам нататък, какво ще правят тези хора? Работа няма в града. Работа в града в момента няма. Горубсо, пневматика? Няма, абсолютно не те вземат. Некъде, аз ви казах, 400 молби има подадени в корупция. Има около 10 молби подадени в пневматика. Какво правим? Няма никой не те взима на работа. Хората търсят вече в шивашки фирми, тези, които могат да шият. В шивашки фирми търсят работа само и само да е на работа, за да могат да си плащат сметките. Чувствам, че има някакъв натиск от страна на Валентин Захариев да не организирате протести. Какво точно това? Натиск. Не знам за натиск. Аз казах, че има платен човек тук от металурзите на ОЦК, който предаде всичките работници. Защото той се е намерил работа и се е взимал парите, а ние седим тук, имаме повечето тук не са взимали по една стотинка. Още от тези изпълнителни листове, тези изречения, които са излезли. Как е станало така, че някой се Не знам. И затова ние искаме и Росен Сираков тук да излезе и да каже защо се бавят нещата. Ние много добре знаем, нали, че като обжалваш не могат да ти пуснат парите. Това не е пределно ясно на нас. Но въпросът е да дойдат банките тук, да дойдат всички заинтересовани страни и да кажат:
Дайте да пустим на работниците заплатите. Извинявай, ако сте питали вече, ама вие направихте ли опит да влезете в контакт с представители на банките, на хората, от които зависи да се отпуснат? Да, те ни напускат в завода. Значи, в момента има хора, които изкарват УП2, УП3, бележки. Това са бележки, които... Значи, това са фишове, които са за януари месец, тъй като знаете, че януари месец имаше съкращение. Значи хората имат да се взимат фишове от декември и януари. Хората ни ги пускат вътре, да влязат в администрацията и си вземат фишовете. Да, в ОЦК. А за какво да говорим? Към кого да се обърнеш тук, да ти обърне внимание? Нито една от банките няма да ти обърне внимание. Те там ни те пускат, пък камъни да разговарят. Кой съм аз, че ще разговарят с мен? Какво виждате от тук нататък? Как ще се разреши този въпрос, при положение, че няма контакт с хората, които зависи това нещо? Има контакт. Значи мога да дойда шефовете на инвестиционна банка, мога да дойде Росен Сараков, мога да дойде Актива, мога да дойде адвоката Дявола, аз така му викам, Дявола на господин Захария, с неговите фирми, всичките, защото вече знаем и нови офис, голям офис на Пеянче. Да дойдат тук и да се разберат. Или ако трябва, ние ще отидем. Аз затова сега, като изляза да говоря, ще кажа. Значи, първото нещо, което ще искаме един инициативен комитет, хората да си го изберат. Да изберат 5 човека, които ще представляват работниците от ОЦК. И тези искания, които тук ще ги вземем, да бъдат настоятелни. Искаме да бъдат настоятелни до изплащането на заплатите. Защото не мога ти да навъртиш 10 години и да си правиш каквото си искаш. Аз тези пари, като ми ги яде след 10 години, те ще бъдат 1000 лева. Инфлацията ще ги издава. А на мен сега ми трябва, защото аз гладувам и се чуда как да оцеля. И не само аз, това са, вижте ги, снимайте ги всичките хора. Затова сме излезли. Къде виждате тук политически мотиви? А каква е ролята на синдикатите в цялата тази? Няма тук, абсолютно тук синдикатите не участват. Тук нито един синдикат не участва. Нито една политическа партия. Заявявам го. Значи това го напишете. Тук няма абсолютно. Нито един от синдикатите не участва. Тук сме събрали хора. Между другото, аз пак ще го питам. Хората, дойдаха 10-15 човека. Молба. Дайте да се организираме. Всичките да излезем тук на един протест. Да видим какво става с тези заплати. Дайте да видим какво става и с таковата обещанията за ОЦК. Това са молбите на хората. И трябваше просто някой да се нагърби да поеме тази инициатива, да мога да се съберем. И това всичко става чрез Фейсбук. А ще има ли инициативен комитет реален, който да... Ще има къде хората и сега да дойдат да си го изберат. Казват, посочат, то човек ще представлява нас. Имаме му доверие. И тръгват, и тези хора тръгват. Значи ще искаме до края на седмицата да се срещнем с областен управител, с депутатите тук, които са избрани от Кърджалийски район, с заинтересованите страни, да се седне на една маса, да се каже един път за винаги. Да, на този месец, в тая дата, ще почнем да пускаме на хората парите. Това не е нас. Ние затова изкачваме. Ние не изкачваме за нещо друго. Ние други искания нямаме. И това го искат хората, не го искам аз. Да си вземете парите. Да, искаме да си вземем парите. Нищо друго. И става въпрос, аз сега там мога да се седят вкъщи и гич ми не пука. Как си казва. Значи, да ви кажа честно, тъй като аз не съм ходил с месеци в завода, доколкото знам, има 15 на 20 човека, които почистват. Те просто почистват, нищо друго. Не се прави никакви ремонти в момента, нищо не се прави. Ние затова една от точките, които ще поставим сега, е точно това. Какво става с олово-цинковия завод и с обещаните работни места? За това става въпрос. Значи това искат хората да го разберат, защото не могат ти... Значи, ние сме 400 човека. Ако всеки един тръгне да пита, защото ме питат по 50 пъти едно и също нещо, аз също имам нерви, аз не съм робот. Моите нерви са също скъсани. Аз също искам да започна някъде работа. Аз също се притеснявам, аз съм с инженерни образование, аз се притеснявам, че няма да си намеря работа. Честно ви казвам. Нито мога да почна в бентонит, нито мога да почна в климатика, нито мога да почнеш в продукция, нито мога да почнеш където и да. Това няма работа. Просто казват, всичко ни е запълнено. Как да везем на работа? Около 10 000. Кой как? Съдия изпълнител.